Добра среща отново в Единашенската музика, уважаеми приятели. Днешното предаване обещава да бъде интересно, защото то ще представи едни различни търсения, свързани с модерния прочит на фолклора. Поканили сме гласовитата и очарователна певица Албена Вескова, солистка на ансамбъл Българе. Името на Албена Вескова творчески е свързано с ансамбъл Българе, но тя е певица със свой път и със своя физиономия, което пък прекрасно се вписва в търсенията на ансамбъл Българе, които отново ни гостуват. Ансамбъл Българе! Сред нас, разбира се, и Христо Димитров, основател и продуцент на ансамбъл Българе. Започнахме с македонска китка от спектакъла Албена. Музиката и текстът са народни, аранжиментът е на Иван Киришев, а хореографията на Христо Димитров. Сега продължаваме с една много интересна песен. Пирине, музиката и текстът са на Христо Димитров, аранжиментът на Иван Киришев, а хореографията на Христо Димитров.
И така, уважаеми зрители, разговаряме с Албена Вескова и Христо Димитров, нашите и ваши гости днес. Още веднъж добре дошли в нашото предаване, винаги с различни неща, винаги с нови провокации, с интересен прочит на фолклора, както си позволих да обявя в началото. Нека сега се върнем към вашето начало, по-скоро въпросът ми е към теб и към вписването на един глас в търсенията на ансамбъл Българи преди. Пак и сега. Ами, Албена, всъщност я открихме, когато правихме записа за Родопската картина. Тогава правихме, говоря преди 15-16 години, когато правихме музика, че даже и 17 може да са минали от тогава. И спомням се, че в студиото, когато тя запя песента «Излия Делю Хайдутин», Иван Киришев, който споменахме вече в предаването, каза, абе, нали той... Така го казва, че тя не чува, тя записва студиото. Откъде намери той родопски сопран? Наистина и за него беше изненада, за мен също беше изненада, когато за първи път я чух. И изненадата беше толкова силна, че от тогава до сега ансамбъл Българи не е имал друга солистка, освен Албена Вескова. Сега, разбира се, имаме деца солисти пред нас. От една картина, родопската картина и гласа на Албена Вескова до цял спектакъл. Албема, Албена, който направихте. Твоя глас в спектакъл, Албена, той е основна драматургична линия. Защо го направихте? И вокална, и всичко. Идеята за спектакъл Албена е да олицетвори българката във всички фолклорни области. Затова си позволих да изпея песни от Македония, Тракия, Родопите, Добруджа. За мен беше предизвикателство, да си призная. Пях целият спектакъл на живо в зала 1 на НДК на премиерата. Много хора са се съмнявали в това и все още продължавам да пея на живо и винаги съм била за това изпълнение. Благодаря на Христо, че ми довери наистина тази отговорност, защото да изпълняваш песни от всички фолклорни области и те да бъдат приети подобаващо от публиката не е лесно, но вие самите ме определихте като различната. Така е. Пея песни от цяла България, с изключение на Шуплука, песни, които усещам със сърцето си. Това съм казала на Христо. Бих изпяла всичко, стига да ми хареса. Аз ви поздравявам за това, което правите като авторски спектакли, защото то не е един или два, и за музиката, която си личи, че е авторска. Защото такава преобладава днес. Но какво мислите и двамата за популярна народна песен, в която изменен един или два тона и някой се е написал музика, че и текст? Това вече какво е? О, не, това... Защото ето пири, не си личи, че текстът е твой. Вълчан Войвода си ли... Извинявай да напишеш за една известна песен, няма да цитирам коя, че музиката и текста са твой, която е записана от Борис Машлов в 30-те години. На какво прилича това вече? Пак е въпрос на морал и достоинство и чест. Не може един уважаващ добре, изпълнител да го добре, няма морал, какво става? Трябва санкции. Ето ти казваш със закон да се... До кога? Няма много добро законодателство в тая посока или най-малкото, което и не се следи много добре. Не се следи по-скоро. По-скоро не се следи. Аз съм говорил в между и няма. Има липси. Които вземат авторски песни и си ги приписват на себе си. Това, което и това е го съвсем, има. Това го има и в хореографията. Въпрос е към двамата. Какви са пътищата за обновление и иновации в фолклора днес? Тия пътища ги откриваш естествено. То не е нещо, което сядаш на една маса и си викаш, чакай сега аз да видя как сега ще променя фолклора. Не, то си става това нещо в процеса на работа. Първо, това нещо, което, примерно, ансамбъл Българи преди 17 години е вкара нали, на сцената, нали, е спектакловата форма. Тоест, ние излизаме и правим на сцената един спектакъл, който има сюжет, главно действащо лице, разказ. Това е 2 часа, нали? Разбира се, може да се направи концерт от този спектакъл, но това не ни е силата. Добре, не е ли силата по-трудно така? А кое? Ами по-трудно смисъл, е. По-трудно е. Но... Или по-скъпо, но е по-хубаво, да кажа. Но е по-хубаво. По-въздействащо е. Някъде, ако те поканят само за концерт, какво правиш?
отиваме и правим само концерт. Нали? Да. Това е вече, но вече това е малко гибрид култура. Нали? Защото да. не че не правиме стойностно нещата, правиме ги, но сега е един спектакъл да го изиграеш в зала едно на НДК и на някой панер да играеш нещо. Така, някой път и на открито различно. Налага, да. Другото нещо, което ние тогава вкарахме симфоничния оркестър в фолклорната музика. Тая музика, която вие чувате, чувате цигулки, чувате валкорни, туби, нали, и така нататък. В последствие в Осмото чудо вкарахме киното в фолклора. Имаме модерни парчета. Албена има такива песни, които са хаос. Ето, ние ще покажем след малко балет с фолклор. Албена. Началото, когато започнах да правя такива модерни неща, да си признай, Христо беше много против. Той предпочиташе по-автентичното звучение, да, традиционното с добавените, нали, симфонични аранжименти. Но когато чу някои от песните, които ги направихме преди време с Георги Мане в неговото студио, той се изненада и каза, ама това ми харесва. Тоест, за мен е проверката пред публика е най-добрият начин да разбереш дали си направил кич или не. Още повече имаме една също прекрасна песен с един диджей, Стан Колев, който живее в Америка. На мен са ми писали във Фейсбук хора от Индия, от Украина, от целия свят буквално, за да им превеждам текста на песента и да казват, че тя е станала хит. Аз смятам, че е нормално в 21 век да започне човек да си съобразява изпълненията с стила, който, нали, му предстои в аранжимента. Може би тези промени са свързани с по-скоро с начина на въздействие върху хората, но основата си остава българското старинно звукоизвличане. Да. И всичко въпрос, баланса е по-важен. Само да кажа, ако човек не е стъпил на тази здрава основа, каквато, нали, аз претендирам, че имам, нали, завършвайки музикалното училище в широка лъка, пейки в мистериите, тогава чак, според мен, можеш да си позволиш да импровизираш, когато вече така имаш тази основа. Колко албума имаш вече? Ами, 4. Браво. Съжалявам, донесох ги, но съм в гримьорната. Да. Първият албум беше от спектакъл Албена, песните, които ще представим днес. Вторият албум е Жарава, който също включва родопски, македонски, тракийски и прекрасната песен на Лели си зюмбил ли си. В следващият албум представям родопски песни с Гайда. И ми предстои в момента правенето на още един. Творчески неспокойно. Какво предстои в близкия, дни, месеци на ансамбъл България? На 12 април сме в Русе с спектакъла Осмото чудо. Така че русенската публика за втори път ще има възможност да види този уникален спектакъл. На 25 април пък сме в Гоце Делчев със същия този спектакъл. За първи път гостуваме с цял спектакъл в Гоце Делчев. Мисля, че това ще бъде едно невероятно изживяване за публиката от този край. Искам да поставя акцент на един концерт, който е на 17 май във Варна, в двореца на културата и спорта, защото той е благотворителен спектакъл. Осмото чудо отново ще изиграем, но средствата ще отидат изцяло за построяването на храма Свети Прокопий Варненски, който вече ние сме направили два концерта такива благотворителни. Това ще е третия, така че призовавам всички зрители на националната телевизия да подкрепят тази инициатива, защото става въпрос за нещо свято и българско. Благодаря ви, прекрасен разговор. Пожелавам ви още красиви неща да правите заедно. И все с този възрожденски плам, който и двамата и устрем виждаме, че носите сега Брала мома, отново от спектакъла Албена, музика и текст народни, не сте ги писали авторски като някой, браво, аранжимента Иван Киришев, хореография Веса Тонова, така ли е? Албена Вескова.
В изпълнението, което току-що озвуча, видяхме и прима балерината на Държавна опера Бургас Веса Тонова и солистите Адриана Мария Манасиева и Милен Петров. Сега се пренасяме в Добруджа, Добруджанска китка от спектакъла Албена, аранжимент Иван Киришев, хореография Христо Димитров, разбира се, с гласът на Албена Вескова. Yeah.
Сега Албена Вескова ще ни представи една красива родопска песен, така както е достигнала до нас през вековете. Глас и родопска кабагайда. И аз се малък ожених, така се казва песента. Албена Вескова ще пее в съпровод на Веселин Кузьмов. Сега, уважаеми зрители, ще имате удоволствието да видите Албена Вескова и ансамбъл Българ в едно по-различно ампла. Малка мома, аранжимент Денис Димитров, хореография Христо Димитров. Yeah.
Албена Вескова ни разхожда из географските и фолклорни области на България и сега ще ни представи една песен, която справо наричаме химна на Добруджа. Лалели си, зюмбиоли си, гиоли си. Сега предстои да чуем една авторска песен на Албена Вескова, песен за Вълчан войвода. Аранжиментът е на Петю Кръстев.
Уважаеми зрители, днешното издание на Иденашенската музика ще завърши с родопска песен. Гостуваха ни Албена Вескова и ансамбъл Българе. На вечерието на Възкресение Христово ви пожелавам здраве, благоденствие, много успехи и повече духовност. Довиждане до следващата събота.